коледния динозавър. Ох, миличкия. Здравейте, мили хора, и добре дошли! Честита нова година още веднъж. Заспала съм, имам сенки под очите, се вижда, но отново сме на пътешествие и сега ще ви снимам една огромна зала. Останете в канала ми, за да видите после предстои още нещо интересно и вълнуващо. Вижте, това е университет и вижте каква красота. В момента сме на Норт Гринуич. И сега ще влезнем в тази зала да видим какво има там. Ето и вътре, но това не е залата. Това е просто преди да влезеш в залата, най-различни Starbucks, барове, ето и този. Но това е някаква огромна зала. Тук се провеждат някакви концерти, спектакли. Нещо грандиозно е. Дай да се качим там горе да видим, виж каква красота. Ето тук нещо снимат, я да видим и ние да го снимаме. Не е това. Вижте, хората се снимат тук, защото има някаква красива украса. О, тия стълби са много яки. Яки снимки ще станат и блестят. Thank you. Вижте тези топки как блестят. Упс! Ще се отрепя да гледам. О, тук има и магазин на Томи Хилфиджър. Има намаление 40%, който е в Лондон. О2 е мястото. Да му направим малко реклама. О, тук има магазини, е там и Hugo Boss. Значи в момента това е нещо като молче. Вижте каква красота в магазините. Колко чистичко и стилно изглежда. Ето го Томи Хилфиджър. Келвин Клайн. Тед Бейкър и Hugo Boss имаме отсреща. Хора, приближаваме към едно сърце, обаче е заето и няма да има място за снимки, така като гледам. Са го обградили. Ето го Тед Бейкър, де ти казвам, че има и мъжко и дамско, освен козметика. Ето го сърцето. Ако сканираш QR кода, какво става? Той е скъсан. Да. Ма иначе какво би станало? О, тук е яко. Ето и слънчеви очила за любителите. Ето вече знаем и O2 какво е. Защото само това от всичко, дето съобщиха, не ми беше познато. В метрото казват какви забележителности има на спирките и с какво можеш да смениш, с каква линия. Ето отсреща Чоколейт хотел. Ами тук само марки общо взето.
яко във филма. 5D. Виж каква опашка за магазина Коко. Той е някакъв китайски такъв. Ами хора, това е от O2, а сега към Emirates Air, което е лифтът над Темза. Само ние си ги заруваме. Вече сме на опашката за лифта и може да го видите. Сме хора, след малко ще ви покажа гледката, дано да се види нещо от телефона. Видя ли, че отзад е по-красиво? Това е гледката страна на лифта и тук е един красив ресторант Селха, исках да ви я покажа. И ето горе-долу как изглежда тук, където слязохме. Hopefully I can share this memory and inspire the next generation of athletes coming through. The Olympic Park is a catalyst for the regeneration of large parts of East London. It continues from the Olympic legacy. There are opportunities for people to take part in skills and training programs. It's a fantastic green space and a great place to just come and explore. Beneath our flight path is the distinctive red lightship at Trinity Buoy Wharf, where the Thames is joined by the Lee Valley River. Michael Faraday, one of the world's most important scientists, had a workshop at the wharf, and it's still home to creative thinkers and artists. We're at the Park Regenerations chain store in Trinity Buoy Wharf. Our
parkour is largely about relative challenge, so it's never about just doing the biggest jump that Ето това е залата, която ви показах преди това във видеото от 2 за събития. Да, точно нея я хващам. Е, тук точно е най-якото място в момента. От най-високо. Yeah, there's all sorts of weird and wonderful people doing interesting things down here. I made the fish as a temporary measure, and then someone was asking about a commission for a circus, so I thought I'd knock it together just to show them what they could have. We spent the last year really taking rubbish air cranes and trying to make срещу нас сякаш се движат по-бързо, а не е така, просто така изглежда. Also making a DAB radio using the main thrust control, which is very exciting. Trinity Boy Wharf feels like the last corner of old London. In a way, it feels like a little bit of industry coming back to what is historically a really industrial place. The Docklands area of London went into decline after the Second World War, but in the 1980s there was raging new development here, and the business district of Canary Wharf rose into the sky. It now contains many of the tallest... Is that it is actually an island site. You have a mile and a half of uninterrupted river frontage. Obviously the O2 attracts 15,000 people on a number of nights a year. Generation schemes in the country, not in Europe, you would probably realistically be looking at least 20,000 people living permanently, по-странно сякаш обаче. community to offer something we think is going to be unique about the landscape. Cutting through the peninsula, the Greenwich Meridian line represents 0 degrees of longitude. It divides the eastern and western hemispheres of the Earth and serves as the reference point for the world's clocks. It's also the inspiration. Видяхме нещо забележително и трябва да ви го покажа и на вас. Уоу, какво е това място? Да не е сниман тук филма. И защо пише 007? Може да има кадри от филма тук. Не бих се очудила. Е, някоя част. Е, ти пък помниш всяка секунда във филмите ли? Брей! Много излишна информация. Еха. Много е яко тук. Виж какъв куфър с Мики Маус. Да, сега. Да. Еха, тук искам снимка направо. Виж, човек, брутално е. Уау. Преди това хора бяхме и в Хилтън и беше много красиво, обаче не ви снимах, но обещавам, че ще се върна, за да снимам за вас специално. Ледената пърда. Вижте я. Айде да ме снимаш. Къде? Ооо, толкова